Браво, стигнахте, обаче бяхте изпреварени от едни други участници в Балон Рън. Нищо, нищо, тръгвайте да преследвате балона. Да. Айде! И така... Сега локацията ни се споделя в Фейсбук и ние тръгваме по балона. Айде, момичета! Ето го, балона е малко... Малко над нас, айде, тичи той, още малко ни остава и ще го стигнем. Ето го балона пред нас. Намерихме ги. Ето го тук, благодаря на тази локация успехме да стигнем до балона. И сега се сменяме.